мрака, а купчина тетрадки още чака. В очите от умора зачервени, надвесени, над букви разкривени. Оглеждаме се детските души, чисти, излети, с нежнобели листи. И пак с любов разкръщат две ръце, тетрадката не разтворено сърце. И сякаш между белите листа е сбрано всичко ценно на света. Душата преспълнен следи, кое дете как думите реди. Грешките внимателно поправя, но винаги на всеки подарява. В оценката по-мъничко отгоре, с едно сърце за всеки го отворено. А щом те срещне утре изгрев, нов ще даваш пак от своята любов. На палавници с росови главици и на девици стройни хубавици. И ще ги учиш с дух и светлина, на разум, мъдрост и човещина. И нека път поели към света успеят да запазят любовта. Където и да идат след това, до край да пазят твоите слова, що с обич вложи в техните сърца, защото те са твоите деца.